старт. Ха-ха-ха. Успях да те защита от другото чудовище. Ти не знаеш, че само съм единствения. Знам. Ти си друго чудовище. Да. И най-гадното е, че аз съм малък и мога да те убия. И приятели, благодаря. Тези, които са гледали, да лайкнат видеото, да се абонират и да оставят коментар, защото ще има още толкова яки клипчета. Така че Напишете в абонирайте коментарите се. дали беше яко. Защото ако беше яко, ще има една супер хубава изненада. И ще има продължение, когато си тръгваме. Така че очаквайте. Това е предпоследната част от мен. Чао!